И така, здравейте, започваме с един видеоклип. Ето, днес почваме от F5. И сега тук това ми е флота, сега отиваме в хомето. Аз се казвам Red Dawn Boy HD и днес сме с GG09 и... брат, днес какво ще правим? Не знам. Защото човек, аз имам така малко ангажименти. Трябва да видим какво става къща. Тук Гаго направи, бе. Не знам кой е направил така. Ето, пак ще ви покажа скинът ми. Така. И днес, както гледате, тук сме направили, тук той е направил тази къща цялата. Аз си направих една стаичка, по-точно той ми я направи, но аз си направих и друг цвят. С мен, ако искате нещо да правим, ще почваме. Какво искаш да построим? Негото е... Чакай. Туто. Да, Само пиши, искаш да си евент. човек, днес какво ще правим? Не знам. За нашия пръв видеоклип. Ако искате да влезете в моята страница, Red Dawn Boy HD, Red Dawn глави, така. После ще го напиша долу в коментарите как е моята страница и вие ще влезете и ще гледате клиповете, които ги правим тук и сега за първи път. Защото на мен това ми е за първи път. Аз преди снимах с едно друго момче и там с братовчет ми, който сега ще говорим. И сега не знам какво ще правим. Ходите в креатива. Добре. Аз съм в креатива. Не, още не съм, де. Но сега ще отивам. CD, окей. И сега отиваме в Lab Creative. Даме. Той заглуши. И нещо там какво направи. Ето той дойде. Сега отиваме в пъхването ми. Майчо отиде някъде. Той стъпа до мене. Това тук е неговата къща. И ето тук може да сме креатив. Тук е така. Това всичко е негово и мое. Така че от днес нататък ще правим видеоклипове. И сега ще караме влакчета. Ще правим... Той нещо задържали, какво направи. Опс. Той го няма в сервера, той излезе. Май. Това е предполагах, не сме сами. Не, ето го пак влиза. Окей.
как се возим на влакчета. За да си направите така сега кой дойде? Те стана Боб. Добре. Той поднови да държа разговора. И сега ще намерим неговия скайп и Dragons и Evil Boss. Не е така. Не. Сега аз ще му звъня. Кажи! Защо отказа? За какво? Говоря с Станова.